земята. Значи мама, тато и аз. Ние сме малко набройни трима, но тебе ни нашия глас. Има сила и мощ да сломима. Кой детето по пътя ни види, подигна снега дълго за клас. И дали сме мадан или видим, крачи мама, тако и аз. Ние сме малко набройни светлина. Моя майчица е добра, моя грейнала зора. Как да кажа, че за мен ти си слънце в мрачен ден, ти си моята нежна сила. Ти си песен и мечти, всичко си за мен и ти. И в съня си тебе чувам, как да ти благодаря. Моя майчица е добра, с много обич те целувам. Мама ми казва да правя добро, но аз не знам какво точно е то. Може би това, че храня с трохички малките птички. Мама ми казва да правя добро. Моля, кажете, какво точно е то? Добротата няма граници.
Всички можем да сме добри. Само трябва да се постараем и да станем такива. Доброто семенце живее във всеки, но рядко съхранява доброта. Върви по най-транивите пътеки, след себе си оставя красота. О, нима е моя ред. Кой ще ме представи? Дамите са най-напред. Някой ме забрави. Името ми е Буквина. Позволете значи да ви питам десетина думички в Рима. Мама. Единичка, мама добричка, нежна